Добре сте дошли в канала Savage Fishing. В този видео ще видите риболов на сафриди в Истанбул. Рано сутринта към 5:30 към 6 часа бях в морето. Тогава нямаше много хора. След това лека по лека дойдоха много рибари. Толкова много рибари имаше, че понякога наистина се затрудних и по едно време мислих вече да приключвам с риболова. Но имаше доста време още, въпреки това малко търпих. Хората са свикнали там на тази ситуация, то оплетяват се въдиците доста, но нямаше търмоз, нямаше карания между хората. Просто аз за пръв път бях с тези хора, заради това за мен беше друго чувство. Монтажа беше чепаре, но те местните ползват много тънки малки чепарета. Моите бяха малко по-големички, заради това фанах по-малки риби така. И имаше много силно течение под водата. Ползвахме 75 и 100 грама тежести, но въпреки това от брега не беше достатъчно от тежестта, но няма какво още повече да сложиш на тези пръчки, защото доста са тежки тежестите, които ползвахме. Останете до края на видеото и показвам как се чистят сафридите. Абонирайте се за канала, подкрепете, напишете хубави коментари и сега ви пожелавам, приятели, приятно гледане. Ето, завиваме пак сега. Вижте сега какво става. Опа! Две риби изведнъж. Риби, ого. Хората какво правят? По 5, 10. Ето пак много хора, просто кошмар. Сега малко чакаме да пропада, но не много. И завиваме. Хората завиват по 4, по 5, по 10 риби изведнъж. Вижте, много цялото. Много риби, много сафриди. Вижте сега просто. Цялата риба. Да видим сега ние какво ще изкараме. Този път две риби. Mola mı verdin? İzvali riba. Sevdim ya. Molaya birlikte vereceğiz zaten. Fazla molaya. Da. Riba. Vereyim. Ne poğaça? Ya geçen var diyordum ama.
И така, една риба. Една риба. Всяко метене една-две риби. Ben ne değilsin? Çok koyacaksın. 3'te kan kemek yer. Bunun 4 tane Още една. Една риба само. Така, приятели. Да видим сега какво ще изкараме. Времето почна да вали. Така, приятели, две риби хванах. Айде. Една риба. Една риба. Явно има някаква риба. На колко риби не съм сигурен. Може би едно-две. Да, две риби. Но в Истанбул много сафриди. Който иска сафрит да фаща, нека да идва на Истанбул. На най-известните места тук Бебек и Арнавут се казва. Вижте сега. Идва пак риба. Този път колко бройки да видим. То се закачат. Abi 2 tane balık yakalamışsın. Geri gel. Hadi bakalım. Adam geçen kan ayak kırıldı ya benim. Boyuna koymadı. En son bir düşürdü. Al oradan. Tamam. Evet o. Bana veriyor. Идва. Давай. Една рибка. И така. Сега, приятели, така се чистят сафритите. Много лесно. Без да ползваме нож. Така. Фащаме от устата. От гърлото така. Ето. И мушкаме
пръстчето е така и готово. Е така. Готово. После ще миеме. Още едно да ви покажа. Ето. Отваряме крилцето. Мушкаме пръстчето. Едно. Две. И после миеме. Айде, последен път. Последна тикана.